Първоначалната версия, по която е започнала работа прокуратурата след взрива в Хитрино, е нарушаване на правилата за движение от подвижен ЖП състав, вследствие на което по непредпазливост са причинени смърт на повече от едно лице и значителни имуществени вреди. Това заяви в ефира на Добро утро Европа говорителят на главния прокурор Румяна Арнаудова. До този момент не можем да се ангажираме с изявление за това каква е причината за настъпване на този инцидент. Всички тези хипотези, които вие изброихте, представляват предмет на нашето разследване. Напълно е възможно, но още не можем да го твърдим, да е налице и техническа неизправност, да е налице претоварване на товара, да е налице и превишена скорост. Към този час обаче все още не е приключило разшифроването на данните от двете устройства, измерващи скоростта, които бяха иззети от следователите, и не е извършен един изключително важен за нас оглед, допълнителен, който предстои, доколкото бъдат допуснати нашите разследващи екипи до мястото на произшествието, за да бъдат извършени тези действия. На 48-я част от нашето разследване, въпреки множеството действия по него и разписаните над 30 свидетели, не можем да кажем каква е причината за настъпване на инцидента.